Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили от студиото на нашия колега и приятел Лю Асенов. Продължавам с въпрос на Иван Тодоров, който се интересува от това какво се случва с огромния брой използвани износени гуми след всеки състезателен уикенд. Рециклират ли се? Гумите на Пирели се пренасят в Дидкок, в Великобритания и се изгарят при изключително висока температура в един завод, където се произвежда цимент. Много ниски са вредните емисии при този процес. Гумите просто се изследват като начини на работа, износване в Пирели, анализира се тяхната работа и след това просто се унищожават, като, пак казвам, просто тяхната генерираната от тях енергия отива за производство на цимент в Великобритания и това е вече доста години. Така че нищо не се запазва от тези гуми, не се рециклират по никакъв начин, не се използват отново. Наистина количеството е огромно, но такива са договореностите, които Пирели има с Формула 1, с Дидкот и с развитието на индустрията като цяло. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.